28-та годишна асамблея на Интернационалната медицинска асоциация България събра над 300 участници. През последните 5 години тя се организира съвместно с алумни клуба на Медицинския университет. Нашия университет ИМАП партнира вече всичките тия 28 години в изключително успешен модел. И тая година, както и предни години, ние разделяме участниците на няколко секции – медицина, дентална медицина, здравен менеджмент, за общи теми по медицина. По време на откриването на асамблеята, професор Методиев връчи почетен юбилеен медал за заслуги на професор Весела Кристенсен от университетската болница в Осло. Неотдавна тя беше удостоена с наградата на норвежкия крал Олаф Пети за научните си изследвания в областта на рака на гърдата. Наградата е по принцип голямо признание. Тя беше за мен изненада. Аз смятам, че съм още в напълно активна възраст и така не съм свикнала да получавам награди, така че за мен това беше голяма чест. А това, че мога да съм тук в асамблеята и да представя нашата наука също пред медицинската общност във Варна и в България, също означава много. И съм много благодарна за вниманието, което асамблеята ми оказа с този медал. Участниците в асамблеята обсъждат всякакви медицински теми, а акцентът е върху новостите. В областта на онкологията изцяло, не само в рака на гърдата, с който аз работя, но ето чухме току-що и за рака на простатата. Акцентите са едни и същи. Това е да се намери най-доброто лечение за всеки пациент индивидуално, да можем да стратифицираме пациентите по техните клинични и молекулярни характеристики, така че те да могат да получат лечение такова, че да има минимални странични ефекти и максимален ефект върху самия тумор. И върху това се работи много. И още един медал за председателя на Българския лекарски съюз доктор Венцислав Грозев. Ние всяка година даваме наградите на Интернационалната медицинска асоциация България, на колеги и на приятели на тази асоциация, които действително в годините са дали своя принос за авторитета на тази организация. Вие добре знаете, че нашата организация има представителство в 15 държави в цял свят и тя е един реален, динамичен мост между български медици в страната и български медици по света. И ние имаме над 11 000 български лекари, говоря само за лекари в случая, които са в цял свят разпръснати. И ние се стараем с повечето от тях да поддържаме доста активни връзки. Точно в случая наградата, примерно на професор Кристенсен, беше в смисъла на това, че тя във всичките тия над 25 години, през които живее и работи в Осло, не е прекъснала своите контакти с нас. Аз лично съм изпращал с наши стипендии около 10-на поне български млади лекари на квалификация в нейния институт по онкология в Осло. Що се отнася до наградата на доктор Грозев, председател на Българския лекарски съюз, там неминуемо всички се досещат, че наградата е за неговите свръхусилия да постави в релси това отчаяно наше здравеопазване. На кръгла маса участниците в асамблеята ще обсъдят проблемите в нашето здравеопазване и ще се опитат да дадат насоки за решаването им съвместно.